представлява модул от два отделни съда. И тази тоалетна, преди да се ползва, трябва да се подготви за това. За целта тези два съда се разкачат. Има две щипки отстрани, които се махат много лесно, но в момента виждам някакво затруднение, което да. Двата съда се отделят един от друг и правим следното. В долния съд, в който се събира мръсната вода, сипваме 1 литър вода и 100 мл препарат. Те могат да се налеят ето в този отвор или след което се затваря плътно тази клапа, след като сипем водата и препарата. Покажи препарата да го видим. Той е, съответно има деления за правилно дозиране. Сипваме и от него вътре в резервоара и затваряме плътно тази клапа. Това може да стане и през горния отвор, който има хубаво плътно навиваща се тапа. И от тук може да се сипе. Но да речем, този отвор може да го ползваме после при почистването на тоалетната. Така, сипали сме препарата в долния резервоар. Подготвяме горния резервоар, който може предварително да сме напълнили с вода, някъде в помещение, където има такава, чиста вода догоре. Или закачаме ги двата съда с щипките, или евентуално да се напълни догоре през горния отвор, който също има тап. Ако разполагаме с вода на място, може да пълниме в сглобено положение или сме го напълнили предварително, носиме при другия резервоар и го сглобяваме заедно. Така, навиваме плътно, стегнали сме страничните щипки, които в момента не са добре стегнати. Ето сега са готови. Така. Тоалетната, както виждате, е най-обикновена, прилича на обикновените тоалетни чинии. Преди ползване трябва да се отваря клапата, която се намира отпред. Ето, така. По този начин се отваря, тоалетната е готова, нека да остане отворена, така, ползва се в това положение и след използването се отмива посредством помпичката отгоре, с няколко натискания се влива водата в тоалетната и оттам в резервоара за мръсната вода. След като сме приключили ползването, клапата се затваря, капака се затваря и така до следващото ползване на тоалетната. Приятно използване!